Овен. Заради здравословни проблеми на близък роднина, ще ви се наложи да си останете вкъщи или да отложите запланувано пътуване. Не съжалявайте и не се ядосвайте, може да намерите доста интересни занимания и у дома. Тъй като днес се съсредоточавате лесно, вземете се с припомнянето на забравени думички от чужд език. Телец. Промените във финансовото състояние на семейството няма да ви харесат, но за сега не можете да направите нищо, за да го подобрите. Вероятно ще ви се наложи да общувате с съседите си по не особено приятни въпроси. Не се поддавайте на чувствата си и не разваляйте настроението си заради дреболии. Близнаци. В сряда ще имате любовни трепети и преживявания. Ще ви се обади любим човек и вероятно ще иска да се видите за по-дълго време. Не изпускайте подходящия момент да покажете чувствата си към него, както и сериозните си намерения, които имате напоследък. Рак. Ще осъществите плановете си за деня, само ако брачният ви партньор ви подкрепи напълно. В противен случай ще изпаднете в дълъг и безсмислен спор. Накрая ще се скарате с децата и всички ще се почувствате тъжни. Лъв. Цялото ви внимание днес ще бъде ангажирано в подготовката на пътуване из страната и това може да стане причина за взимането на прибързано и необмислено решение. Времето е неподходящо за предприемане на каквато и да било авантюра. Останете си вкъщи, а ако имате желание за общуване, може да поканите гости. Дева. Не се притеснявайте, ако не сте в най-добрата си форма по отношение на емоциите. Търсете повече забавления и не мислете за изостаналата служебна работа. Все още имате достатъчно време за покупки, само ако пожелаете, успехите ще ви последват по петите. Везни. Устремът ви към напредък в кариерата и паричен просперитет няма да срещне сериозна съпротива днес. Ще се радвате на любовта на хората около вас, очаква ви приятна изненада в сряда. Скорпион. През днешния ден често ще сменяте настроението си. Възможни са неочаквани действия, насочени към членовете на семейството или към приятелския кръг. Ще бъде много трудно да ви се угоди, нямате причина за безпокойство, радвайте се на живота. Стрелец. Вероятно ще прекарате по-голямата част на деня с приятели, които ще засвидетелстват своята подкрепа в начинанията ви. От своя страна, вие проявявате интерес към живота на хората около вас, от техните желания, мечти и проблеми. Ще спрете погледа си днес върху личност, която досега не сте виждали. Козирог. Възможно е да се почувствате в добра здравословна форма. Всъщност, не трябва да се притеснявате, вие просто имате нужда от почивка и лека храна. Ще срещнете разбиране от страна на брачния си партньор. Водолей. Ще откликнете на чувствата и потребностите на другите, дори има опасност да станете зависими от емоционалното състояние на човека срещу вас. За артистите и музикантите денят носи добра сценична изява, ще бъдете обхванати от творчески импулс. Риби. Тази сряда ви носи неустановеност във всичко. Вероятно плановете ви, свързани с гости или приятелска компания, ще се провалят. Не се сърдете на брачния си партньор, ако има желание да си останете вкъщи и да прекарате една спокойна вечер.